Слава да благодарим и тути Господи. Благодарим и ти, че ни събрана вечерна молитва. Молим и те, погледи на нас, Отче святи и праведни, през кръвта на Твоя Син, помилвани, благословени, утешени, изцерени и спасени, Господи. Слава да благодарим и тути. Молим и те, бъди милостив към нашите родини, помилвай ги, пази ги, ръководи ги. Молим и те за нашите сънародници по целия свят, пази ги и помагай им. Благодарим и те, че при това катастрофално земетресение пак няма пострадал българин. Но те молиме, Господи, дай покаяние и на турци, и на гърци, защото разбираме, че кръвта на избитите жители на Смирна вика за отмъщение и Ердоган да го разбере, и турци, и гърци да внимават, да се каят, а и ние да внимаваме, да се пазим от гордост. Молим те да простиш националните грехове на България, защото и българите са избивали и турци, и гърци, и други. И ние те молим тая кръв да я покриеш с твоята кръв и над нашата страна да няма такива бедствия. Опази България от катастрофални земетресения, от катастрофални наводнения, от катастрофални бури, пожари и други бедствия. Сега те молим, Души Святи, ти да ръководиш това събрание, ти да ни водиш, ти да ни помагаш, ти да ни изобличаваш. Имаме нужда от Твоето ръководство, имаме нужда от Твоето присъствие в нашия живот. Молим те за тия, които са загубили близки, изпратили са ги. Дай им утешение, дай им да разберат, че са при Тебе, Господи, и те моля, помогни на нашия народ, ето ти ми говори, аз вярвам, че това е Твоя глас. Предупреждавайте християните да се пазят от езически ритуали. И при погребения, и при кръщения, и при венчавки, и при други неща, защото те се смеят хората, без да си дават сметка, че се отклоняват и че се завличат от езически ритуали. Опази България от този сатанински празник, Хелоуин. Моля те, вразуми родителите и управниците да не отдават никакво значение на този езически празник, за да не се оскверняват, за да не правят телата си и домовете си отворени за дух на смърт. Молим те да благословиш и нашите управници да се опомнят, да се помират, да не разделят народа, но да мислят за доброто на България. Сега се оставаме в Твоите ръце и вярваме, че сме в безопасност. Благослови ни, помилвай ни, с нас бъди. Амин. Пак попейте ми думите, думите на живот, да ги разбера по-добре, думите на живот. Спасен дава на грешници, думите
mi dobri, dobite na život. Dobri, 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 dobite na život. Покайте се. Други, някои читат, че тия думи добри са скъпи, мили, сестри, любезни, уважаеми и така нататък, всички тия думи добри. Думите добри, които стигат до нас са, че ни се роди Спасител. Това са думите. Че ако се покаем, ще ни се простат греховете. Че ако вярваме, какво ще стане? Бо ще се променят и Бог ще ни прости греховете и ще наследим вечен живот. Това са думите добри на Евангелието. Това е благовестието. Това е благовестието. Защото хората, благовестие, това значи Евангелие. Евангелие значи благовестие. Ама какво означава това Евангелие? Това Евангелие означава, че ако повярваш, ако се покаеш, както казва, брат Панчо, има шанс да отидеш в небето. Ако не се покаеш, нямаш този шанс. Колко и да си добър, колко и да си учтив, колко и да си внимателен. Ако не приеме Спасителя, едва ли може, защото така е писано в Евангелието. Плът и кръв не могат да наследят Небесното царство. Човек трябва да се роди отгоре, от дух и живот, а това раждане става чрез вода и кръв, чрез Божия дух и тогава имаме надежда да бъдем в небето. Друга песен. 730. Thank you.
sam vas, Bože moj, odabjao srstila, odabjao защото чета, съм за съжаление професора, говори за Алах, че е някакво езическо божество. На еврейски Елох.
и се членува Елохим. Елох. А на арабски Елах. Близко ли? И то е Богът на Мойсей, но е на Муса. На арабски е Муса, ама на еврейски е Мойсей. Даже не е Мойсей, на български е Мойсей. На еврейски е Мошес, Моше. Нали сте чували? Тръгна Мошес за Йерусалим. Мошес. Сюлейман, знаете ли кой е? Соломон. Давид. Дауд. Това е за едни и същи личности. И сега тия дето дигат гюротия там във Франция и се подиграват с Мохамед, това ли им е работа? Немат ли си друга работа да се подиграват с Мохамед? Може, и аз не го приемам Мохамед за, нали, пророк. Ама тия хора си вярват, не им се подигравайте с вярата. Аз се страхувам, че може да ликвидират Париж. Защото те имат такава възможност. Ще изтърсат една атомна бомба там в Париж, ще видят и Мохамед. И сега целият Париж се е дигнал по улиците да се подиграва с Мохамед. Абе, не се подиграйте с вярата на хората. Грешно разбирам. Какво трябва да направим, като имаме работа? Ето сега се обади Милчо, се обади преди малко от чужбина. Брат Петре, молете се за мюсюлманите, Бог да ги оттърси от езическите обичаи. Бил е на погребение, нали, увили са мъртвеца в един чершав и са го изтърколили там. Те така ги погребават. Но викам, не може да им се бъркаме, бе, Милчо. Не може да се бъркаме, как да ги подигнем. Ама трябва да се молим, защото аз чух и вярвам, че от Господа. Предупреждавай християните да се оттърсват от езическите ритуали. Има езически ритуали. Дали аз съм свидетел на село, като умре някой, на другия ден отидат в 4 часа сутринта и чакат да изгрее слънцето в една бутилка, вино стоят, слагат го на гроба и чакат. И на гроба се появява образа на умрели. Кво е това? Еспиритизъм. Ами езичество. И се препират, ама ти, ние го видехме, ама вие го виждате, разбира, това може да ви се ви пред вас. Ма това не е той. Ели, подобни ритуали. Бягайте, спасявайте, не се съгласявайте с никакви церемонии, такива езически, нали, трябва да го кажа, отивам в ценка да се моля за сина ли беше, за снаха ли беше, и ми се връзва гърлото и не мога да се моля. Не мога да изговоря една дума. Викам, тук има нещо, някакъв идол. Нема, но има нещо. Абе, има, вика на Буда, това образа, един шишко, такъв дебелак. Ма ти, вика, не знаеш ли, че Буда дава парички? Бе, как ще дава Буда парички? Имате ли? Абе, какви християни сте? Ама това е модерно, вика, между тия компютърните специалисти. И те си слагат по един Буда да им носи парички. Представяте ли? На Чичо ми там от село да си сложи на вратата един Буда да му носи парички. Това никога няма да го направи един селяни. А един учен човек ще сложи Буда. Абе, вика, не може, той е заварен тук, вика, и не може, няма как да го махне. Къде е? Ето тук е, вика, на терас на Ерват. Така като го ударих един пестик и той пръкнадал. Ама как ще слагате тия буклуци? Едно дете пищи с лазър на времето и психиатър дошъл и казал, защото сте го сложили, изток-запад, това кошчето му, както се погребават умрелите. И обърнете го обратно и то ще спре да пищи. Обръгнахме, то си пищи. Обърнахме го север, юг пищи, юг, север. Как го обръщахме, то си пищи. И по едно време Лазар вика. Ама какво е това, вика, над вратата там на детската стая? А ти не знаеш ли?
брат Лазаре, а двамата, майката и бащата са компютърни специалисти. А това е Буда, който носи парички. Абе, ей хора, вие християни ли сте? Вие християни сте. Ходите ли на църква? Ми ходи, ми вика. Къде ходите, бе? В евангелска църква. И Буда дава парички. Искате ли детето ви да се оправи? Искам. Дайте да го махнем и това да го чубим. А то голем такъв отливка, такава отливка, чугунен отлив. Излезе памет този Лазар Вънка, удра го там от бордюра, не се чупи. Пози го на бордюра и като взема един голем камъл, удари го, той се чупи. И майката се обажда на друга. Брат Петре, детенцето спа цяла нощ и си спи спокойно. Ама това ли е? Ама това е, вие сте идолопоклонници, разберете го. Нека ме чуят всички такива, дето са си наслагали, Буда дава паричка. Идолопоклонници. Махайте ги тия буклуци. Още една песен. Кой ще даде? Бон. Ти брат предаде сам Исус на Бога своя дух. Жестока безсмъртта, ужасни болките, велика любовта към нас и грешните. Помни, сърце мое, так Божия любов, воздай хваление на подвига Христов. Жестока безсмъртта, ужасни болките, велика любовта към нас и грешните, на колене смирен пред кръста принесе се за мен, тук жертва Божия, жестока безсмъртта, ужасни болките, велика любовта към нас и грешните, смири се и за мен, о Сине Божий свят, дари ми всеки ден своята благодать. Жестока безсмъртта, ужасни болките, велика любовта към нас и грешните, за теб живея и моето сърце предавам всеки час в твоите ръце. Жестока безсмъртта, ужасни болките, велика любовта към нас и грешните, с радост пред
večnost ta, kad za nebe to vas, šte hvala ljubav ta, na moja slaven spas, žesto Велика любов та, как на грешните. Игнахме до второто послание на Светия апостол Павел, първата глава. Павел, апостол на Исуса Христа, по воля Божия и брат Тимотей, до Църквата Божия в Коринт, заедно с всички свети по цяла Ахая. Благодат вам и мир от Бога и Отца, нашего и Господа Исуса Христа. Благословен да бъде Бог и Отец на Господа нашего Исуса Христа, Отец на милосърдието и Бог на всяка утеха, който ни утешава при всяка наша скръб, та ние да можем да утешаваме намиращите се във всяка скръб с оная утеха, с която Бог утешава сами нас. Защото както изобилват в нас Христовите страдани, та изобилва и нашата утеха чрез Христа. Скърбим ли ние, скърбим за ваша утеха и спасение, което става, като претърпяваме същите страдани, каквито и ние търпим. И надеждата ни за вас е твърда. Утешаваме ли се? Утешаваме се за ваша утеха и спасение, знайки, че както участваме в страданията ни, тъй ще участва, ще бъдете участници и в утеха. Защото не искам, братя, да не знаете за нашата скръб, която ни постигна в Асия, понеже бяхме отекчени твърде много и вън от силите си, тъй, че не се надявахме и живи да останем. Но сами в себе си носехме смъртната присъда, за да не се надяваме на себе си, а на Бога, който възкресява мъртвите, който ни избави от такава страшна смърт и още избавя. И комуто се надяваме, че пак ще ни избави. Като ни съдействате и вие с молитва, тъда подареното нам по ходатайството на много лица мнозина да възблагодарят за нас. Защото нашата похвала е тая свидетелството на съвестта ни, че в простота и искреност пред Бога не с плътски мъдрования, а с благодат Божия живяхме на света, особено пък между вас. То тук. Седнете. Знаете, че е модерно да се проповядва сега. Християните не трябва да имат скърби, не трябва да имат притеснения, не трябва да са сиромаси, не трябва да са бедни. Това е модерното учение на така наречените ново богослови. Ново богословите не говорят за скърби, не говорят за утехи, не говорят за страдания, не говорят за мъчноти. Тук обаче набираме нещо друго. Бехме отечени до смърт и носехме смъртна присъда. Такава е истината за християните, че ще бъдат унижавани, гонени, преследвани дори от най-близките си, от роднините си. На село бех тая седмица, отидах от съседите, моя съсед е болен, говорихме с съпругата му и аз говорих, старах се да разказвам, нали, и случая с изцелението на бабата или лелята, той я нарича леля, тя е съпруга на дядо му, втората му съпруга. Блага, която Бог изцели от рак.
дано да се заинтересува, но за съжаление той си посна телевизора, обърна ни гръб, сега си гледа телевизора и хората не ги вълнува. Болно ми е за тия хора, но какво можеш да направиш? Какво? На сила хубост не става. И особено сега, когато се проповядва, а ако си болен, край, ти не си християнин. А ако имаш проблеми, ти не си християнин. А ако те преследват, значи не си в добри отношения с властите. Нали? Трябва да се молим за властите, за полицаите, за тия, които ни преследват, да. И аз се моля за моите преследвачи. Моля се, някои повярваха и Бог им удължи живота по 10-20 години, след това се ожесточиха и си отидат. Не може. И така, можем ли и ние да кажем като апостол Павел? Апостол Исус Христос, по воля Божия и брат Тимотей до църквите в Коринт, заедно с всички осветени от цяла Ахая. Ахая е южната част на днешна Гърция, където е и Коринт, до всички християни. Можеше апостол Павел да каже, защото Господ го избра по пътя за Дамаск и той говореше, че е избран да бъде Христов апостол. Мога и аз да кажа, безумие говоря, дето казва апостол Павел, че Господ ме избра преди повече от 60 години, когато ми каза, излез и говори на този народ, защото народа ви загива от липса на знание. Ама Господи, нали има пастери, свещеници, проповедници, народа загива от липса на знание. Много хора ще загинат, защото проповядват, че Дева Мария е родила 5 дъщери и 5 синове. И ще си загинат. И тогава ще видят кой ги е родил. И тия, дето си отидаха, сега са видяли кой ги е родил. Но то е писано, то го има в Библията. Защо трябва да изопачават писанието? Загиват. И аз казах, Господи, кой съм аз? Да говорят пастерите, свещеници? Не, ти ще говориш. Да говори брат Георги? Не, брат Георги. Да говори брат Никифор? Никакъв Никифор. Ти ще говориш. А Господи, защо аз да говоря? Защото ти добре ме познаваш. Аз мисля, че не го познавам добре. А се оказва, че аз го познавам добре. И сега, когато стана това земетресение в Измир, аз знам защо е станало. Защото цялото население на Смирна е избито до крак. И кръвта на тия хора вика за отмъщение. Деца, старци, всичко до един са избити на времето в Смирненската църква. И това не е първото земетресение в Измир. Нали, Смирна са го прекръстили и турците на Измир. Това не е първото. Има да ги люляят, като турците се опомнят. Се опомнят и казват, милост за националните ни грехове. Избихме, даже аз ги слушах как се хвалят. Изметахме Смирна в морето, издавихме ги. Всичките ги очистих. И се хвалят хората. И ние се хвалиме някой път, така българите са направили, избили еди какво си що. Всяка капчица кръв вика пред Бога за отмъщение. И аз познавам Бога за много милостив. Малко да се покая човек. И съм видял с очите си, нали? И тая година видяхме, и миналата година сме видяли. Една жена казва, изневерих на мъжа си, болно от рак умира, от рак на белия дроб, на другия ден белия дроб го няма. Няма го. Няма го. Тук дойде една сестра, болна от рак на панкреаса,
Молихме се. Тя се разплака, тук развика се. Отиде на контролен предник в Франция. Няма го рак. Няма го. Ето, Бог е милостив и какво искам? И да си признаем греховете и да ги оставим. Много милостив. Обаче, той го е казал. Не осквернявайте земята, на която живеете с проливане на кръв. Защото няма да остане наказан той, който пролива кръв. Ще изискам кръвта от главите. Всяка ръка, която пролива кръв и нейната ръка ще бъде пролята. Нейната ръка означава той, дето е пролива кръвта, или сина му, или внука му до четвърто поколение. Така го познавам, моя Бог. Милостив, жалостив и много строг. Когато Ангел Динов почина, пастир на Конгрешанската църква, на 50-та църква, сестра Мара Димова, беше сънувала сън. И ми вика, Петю ми вика, Петю, сънувах, брат Ангел, какво бе? Абе, много оплашен. И какво ти каза? Никога не съм очаквал, че Господ е толкова строг. Ами, много е строг. Господ е строг. И ето тук ние виждаме, че коринтяните имат нужда от утеха, че апостолите имат нужда от утеха, че са преследвани, гонени заради скръпта, с която са се натоварили. Защото са били много оскърбени, преследвани до смърт. Така истинските християни ще бъдат хулени, преследвани, обвинявани, че са неправедните християни, които никак не могат да приемат новото учение за новата толерантност. Толеранти с магиосници, толеранти с безбожници, толерантни богохулници, за да имало мир на земята. Няма да има мир. Няма толерантни с богоборците, не може да има мир. Ще има мир, когато приемат княза на мира на техните съвещания. Когато Брюксел се съберат и кажат, братя, айде да се помолиме. Господи Исусе, бъди на нашото събрание, на нашото съвещание, ти ни ръководи. И тогава ще настане мир. Ще приемаме. Когато президента Радев и съберем в президентството и каже, айде да се помолиме, дай мир в България. Дай мир, а той ще каже, аз ще ви дам мира, а вие що разделяте нацията? Що разделяте едни срещу други? Що говорите едни срещу? Нали и тия са българи, и тия са българи, и уния са българи. Защо? Едно от хулите против мене, че аз съм бил обединител, а не трябвал българите да бъдем обединени. Не съм обединител, аз не казвам братя магиосници, уважаеми богохулници, не. Но дали човек е магиосник, дали е окултист, той е българин. И ние сме задължени да се молим и Господ да го разбави, да му дойде къла. Да му дойде къла, да се опомни, защото тия магии падат върху сина му, върху дъщеря му. Ето, от Червен бряг се обажда Десислава и казва, майка ми е магиосница, оди по гробищата, взима такава пръст от магиосниците и фърля по вратите, по дворовете на хората и аз ще се повъркам. Нападат ме бесове, брат ми Аспарух не е добре, баща ми, целият дом, а тя на кого прави магиите? На собствения си дом. И така ще минаваме през кръв. Кога? Ами когато ги изобличаваме. Ако ние казваме, няма проблеми, не се притеснявайте, там брал, говорил за някаква свада. Еми, нека си говори, нека си пиш човек. Няма никой да те подгори. Сега аз извинявам за това,
наистина пише в тази книжка, дето ми я даде сестра Галина, нещо замекнато там, нали, за сътворяването на коронавируса, но е замотано така, нали, че и дявола ги сътворява тия работи, но не ги сътворява. Явно аз съм се подвел, защото съм отворил книгата, прочел съм само това нещо и съм я отворил. А има много неща, които са полезни. Но има неща, които са вредни и за четене, и за прославяне. Не може аз да прославям Наполеон, който е виновен за 8 милиона европейски жители са били избити по времето на Наполеон. Ама той се е покаял, ама дали се е покаял? Или да прославям другара Сталин, или другара Ленин. Не може да ги прославям. Или Чингис Хан, който е виновен за 50 милиона избити хора. Какво си мислите? Че Бог си каза, о, така ли? Ти каза, помилвай ме и аз ще го помилвам. И готово. Или тия, дето избиха около 200 свещеници в България. Без съд и присъда. Потърсете книгите на Валентина, монахина Валентина, ще видите как са ги трепали. С кирките и с лопатите. Знам за един свещеник, за който баба Дечка ми е разказвала, клисарката в църквата, свещеника на село Саранци, вързали са го за един мотоциклет и са го влачили 2 км. На 2 км е бил вързан сина му и там пред сина му са го налели с една туба бензин и са го запали и са го изгорили. Е, това човече ли? Свещеник. Защото се бил помолил, молил се за здравето на полицаите и на какви имаше тогава някакви по-специални части. Жандармерия. На жандармерията. Е, сега няма ли жандармерия? Ето, аз се моля за полицаите и за жандармерията. И сега да ме обесят и да ме влачат с мотори, да ме запалят, да ме изгорят, че аз се моля. Господи, защити полицаите. Те имат семейства, имат деца. Имат майки, имат баща, защити ги тия, дето палят камъни, дали ги удари някакви камъни. Запази ги, Господи. И за жандармерия. И за това е виновен, са го изгорили жив. Е, какво стана след това? Знаете ли какво стана? Това, дето го е запалял. Двамата му синове загинали. И двамата му синове загинали. И сега ние правиме много големи усилия да намалиме автомобилните катастрофи. Ама не става. Ето, сина му тръгнал на сватба, нямаше деца, вземали си едно дете от дом, майки и дете, удраги един самосвал, той и жена му загинат, детенцето, което не е от техната кръв, без дръскотин, живо и здраво. Кой го пази? И Бог. Ето, такъв Бог аз познавам. Такъв Бог познавам, който е много милостив, много жалостив, но и много строг. И затова трябва да внимаваме къде вървим и къде отиваме. И така говори, че коринтяните имат нужда да бъдат утешавани. Защо утешавани? Нали са проспериращи? Какво да ги утешава? И защо скърбиме ние за вас? Защо скърбят? Защо скърбят за спасението им? По-натам ще разберем защо. Защото един от тях е вземал жената на баща си. А знаете, от закона, ако двама мъже имат една жена, това е мерзост пред Бога. Мъж, ако двама роднини, баща и син, имат една жена, или някой има за жени, защото на времето е имало по 3-4 жени, и си вземе две сестри за жени, или майка и дъщеря за жени, такъв човек трябва да се изтреби. Защото Марс и земята. И ето той го е направил. Земал е
жената на баща си, по-натам ще го разглеждам. И така, не искам да не знаете за нашата скърб. И как така апостол Павел говори за скърб? Днешните новобогослови казват, не може ние да имаме скърб. Ние само трябва да пляскаме, да се радваме, да скачаме и толкова скърбта назад. Ние вече сме в небето, ама дали сте в небето, ще видим. Ще видим. И да благословим на кого? На нашия Господ, който ни избави от такава страшна смърт и още ни избавя. И комуто се надяваме, че пак ще ни избавя. И аз мога да кажа, че един момент, 30 и 20-50, преди 51 година, аз съм го разказвал, се намирах в Сантяго, Чили. Бех пратен командировка да ремонтирам там едни мотокари. Един от мотокарите беше показал сериозна повреда, беше са изронили зъбите в диференциала на короната и пиньона. Не мога с пръсти да ги заваря и да ги оправя. Затова изпратих телекс до сервиза на Балканкар да изпратят резервни части, за да мога да оправя мотокара. Другите повреди бяха съвсем дребни. Един електрокар не работеше хидравликата. Идахме ние там при електрокара и още отдалеч аз видях, че крайният изключвател е щупен и че не е вързан. На повдигателната уредба горе има един крайен изключвател и когато той е вързан, хидравликата работи. Когато изключи, тя спира да работи. И казах там на хората, докарайте една батерия, ама не работи, какво да докараме батерия? Абе, докарайте батерията да го пробваме. През това време аз завих тия две жички и казвам, аз ви казвам, пък ще работи. Ма как ще работи? Ние няма да те викаме, ако работи. Абе, хора, електрокара работи, бе. Качвай се. Качи се, той напред-назад върви. Абе, сега хидравли. Тя отива на работа. Викаме, какво е дребна работа. Е толкова мънико, две жички, чупил се. Другия ни върви, той пък беше такъв на Явели беше, американски мотокар. На двата контактора объркали там плюса бързали на единия контактора, минусите на другия контактор. И аз ги размених, докато те викам, видите, ми донесете една кола. Докато ми донесоха колата, само че там колата не е като при нас, а тя се продава по 5 лита, като тук шишетата за такава минерална вода. Заповеда една кола, ма викам, това ли си пия сега, бе? Викам, мотокара ви работи. А как ще работи, бе? Моля, ни върви, ни дига. Качвай се. Качи се, той върви. Дигаме го. Съвсем дребни елементари, но хората не могат да се оправят. Толкова им е. Айде още един, айде още един телфер, айде още една фреза оправих там. Айде един струг. Но там за фрезата и струга явно имаше нещо саботаж, защото беха разбутали много. Малко трудно се занимавах и сега остана този, който не мога да го оправя. И ми свърши командировката. И на този ден, утре, 8-ми, не е на този ден, а след една седмица, али на 8-ми е, какво беше там? Арахангелов ден. След една седмица там имаше богослужение, панахида, на която описаха, че са присъствали 1 милион и 500 хиляди на панахидата. И когато минаваха там през един парк. Аз се бях качил на едно самоходно шаси и без да знам какво говоря, извиках със силен глас нещо на испански. Аз не знаех една дума испански. Без да знам какво говоря. И той народ, който вървеше насам, натам, всичко се закова и се обърнаха погледите към мен, но аз се притесних и спрех.
И тогава едно момче, Марселино, дойде при мене и ми каза: «Аора е лора де ноестро муерто амин». И аз разбрах само амин. Му каза: «Напиши ми го това тук на едно личие». Той ми го написа и така Марселино, станахме приятели с Марселино. Като ми го преведаха, означава сега и всякога и във веки веков амин. Не знам какво съм казал. Покайте се и отдайте слава на Бога. Така предполагам, нали? И дойде време да си пътувам. Ама ти трябва да останеш търговския представител. От този ремонт зависи сделката. Е, викам, как ще остана? Командировката ми свършва. Като се върна там, че ме, те ме гонеха. По това време беха ми предложили партийното ръководство на Стопанския съвет да му уволнат. И добре, че ми беше приятел, председател на профкомитета. Той беше десетина години монтьор в моята бригада. И след това стана председател. Вики: «Чакай да ме, къде сте тръгнали да го уволнявате? Защо же го? И това е християнин». Ве, какво като е християнин? Ето ги! Ето ги тия другари! За това, че е християнин. И идва Асен Наумов, бивш партизанин, търся някой си Петър Вела. Вика: «Ма съм Петър Вела. Стегай си с теб, заминаваме за Сантьяго, Чили». Викам: «Чуваш ли с кого говориш? Бе, има предложение тук да ме уволняват». И вика: «Такава заповед ще пристигне при твоя директор и ти ще си заминеш за Сантьяго. С мен ще дойде». «Ма нема да ме пуснат, бе, не се бой, бе». Виждате ли какво прави Господ? По това време християнин, който не му дава да излезе до Югославия, заминава за Сантьяго. Аз мисля: «Абе, нещо се ми правят някакви номера сигурно. Те си правят нещо, някакви номера с мен». Но си заминахме, отидахме и посланника казва: «Имам право да ти плащам. Самолета на Air France пътува от тук до Сантьяго и се връща обратно на 10 дни. За 10 дни». И ако ти кажеш, аз ти плащам от посолството, нали, хотела, дневни, пътни и така нататък. Оставаш, но ти трябва да кажеш». И аз му казах: «Утре ще ти кажа». Вечерта се помоли и сънувам глас от небето. Небето виждам две корони, две. И от тия корони, от тия две корони чувам глас. Не знам кои са тия две корони. «Веднага се върни в България». Отивам при посланника и му казвам, прибирам се: «Ама дай да и чакаме, частите може да дойдат». И да дойдат, аз си заминавам. Заминавам си, прибирам се тук и след 10 дни не вярваше, Лазар не вярваше, и като написа катастрофи на Air France 69-та година, самолета на Air France излита от Каракас и жителите на Каракас го виждат във въздуха, пада в океана и всички пътници, екипажа загиват. А той е грешен християнин, се прибра жив и здрав. А сега, да бех ли повярвал на това откровение или да кажа: «Еми, той Бог ще ме опази». Нема да ме опази. Ако Господ ви каже направете това, вие не го направите, нема да ви опази. Нема да ме опази. И да не благодаря ли аз? И това, тия смущения, тия притеснения, трябваше ли да бъдем и ние проспериращи християни? Трябваше ли Димитър Куличев и Христо, брат му, да ходят в затвора? Нали? Какво трябваше да правят, да не ходят в затвор? И да разпишат, да станат предатели. И доносници. И затова тази кафявичка, прошурка си я вземете от Димитър Кулич. Там говори за юдейския род. По-добре да не беше се раждал. По-добре.
И така не се очудвайте, скъпи брати и сестри, че минавате през изпитания. Трябва да ви кажа, че аз съм го казал, свещеника надолу към Арци каза: брат Петре, хода по площада, по кафенето, по кръчмата да проповядвам, да говоря. Никой вика не иска да ме чуе. Подигават. Дело, папа, бе, дай черпи тук по една рекия, я ги зарежи тия прики. Никой. Но когато вика некой от тех легне в ковчега, тогава аз им казвам: скъпи са народници и роднини на покойник. Ще дойде време и отец еди кой си да легне в този ковчег. Не се заблуждавайте. Всеки един от вас тук в църквата, дето стоите и дето сте дошли да изпратите тоя покойник, ще дойде време да легнете в тоя ковчег. И не само ще легнете, ами ще се наложи да давате отговор пред Твореца на Вселената. Как живяхте? Какво правихте през твоя живот? Какво правихте вие? Ще да, тогава вика слушат с голямо внимание. Слушат. И тук има една лъжа, която се проповядва от протестантите, че след гробищата, като отиват на гробища, православите отиват в дома на покойника. И това, което там се прави, е идолопоклонство. Ходили ли сте вие? Знаете ли какво се прави в дома на покойник? Моля се. Споменава се. Слага се една трапеза и свещеника се моли. Господи, роднините на покойника, утеши ги, благослови ги, освети тая храна и тя да бъде за техно здраве. Това е идолопоклонство ли? Не. А тия, които са евангелисти, като идеме на некое такова погоре, бегат. Абе, не бойте се, бе, няма нищо страшно, бе. Там се моли свещеника тая храна да бъде осветена за здравето, за освещаване на дома. И ако е имало заразна болест или някаква друга, да бъде унищожена и останалите да бъдат живи и здрави. Така е наредено. Не се бойте. Но има такива неща и в православната църква. На Любомила, тук ли е? Да. Почина на на брат и жена му. Отиваме ние на погребение и майка й слага на гроба ядене там. Слага ядене, пие на това и свещеник. Ма, госпожо, не го слагайте там на гроба, бе. То се осквернява. Това гроб сега е ровено, извадено. Това се осквернява. Защо го ставате там? Ма, моля ви се, тя няма да яде. Тя не може да яде. Тя пак си го слага. И не я интересува. Сипа вино, слага ядене. Его, езическо вярване. Не го казвам аз. Свети Василий Велики отговаря на такъв въпрос. Могат ли покойниците да ядат? И той отговаря: никак. Нямат нито зъби, нито стомах, не могат да ядат. Не могат да ядат. Не им носете яден. Една комшийка, царувах, вика мъжа ми, че е гладен. И разнася там. Викам, аз ще си хапна от това, Бог да освети храната, защото всяка храна се освещава, но трябва да ти кажа, че мъжът ти не е гладен. Той не може да яде. Мъжът ти има нужда от мир и спокойствие. Затова се моли, ако нещо ти е съгрешил, и кажи, от сърце му прощавам. Не, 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 аз го сънувах, че е гладен. Иди се оправи. Друга па ми предлага цигари. Моя мъж пуши, се заповедва. Викам, аз не пуша. Твоя мъж пуши, че ама той не може да пуши, защото няма бел дроб. Няма бел дроб. Сънувах Христо, не Христо Терзийски, а брат му Иван Терзийски, че сънувах го, той почина, беше колега. И му викам: Иване, здравей! А той вика: не мога да здравея. Защо, бе, Иван? Защото не имам тяло, тялото здравее. Имам нужда не от здраве, а от покой.
Имам нужда от покой. Имам нужда от покой. И затова, имаме ли нужда от утеха, когато сме я загубили роднини и близки? Ами имаме. И кой утешител? Святия Дух. Той е наречен утешител. И как някои проповядат, нямаме нужда от утешение. Нямаме нужда от утешение. Ние знаеме. Ние всичко си знаем. Обаче ще видите, като затворите очи, че нищо не знаете. Че много неща не са такива, които сте си въобразявали. И така, брата и сестри, имаме нужда от утеха. Около нас има хора, които имат нужда от утеха. Те са загубили дъщеря, син. Имат болна дъщеря, внук. Съобщиха по Световната здравна организация информация. 1 милиард жители на планетата с нервно-психически отклонения. Болни от шизофрения, от депресии. 1 милиард! И много българи има, които имат такъв проблем. И ние ги отбегваме. И ние ги заобикаляме. А те имат нужда от утешение. Те имат нужда от насърчение. Те имат нужда да ги стопнем. Да ги... Макар че някои казват, нали, аз съм говорил с такива, казват, говори ми някакъв дух и казват, вземи нож и го заби в гърба на майката. И вземи нож и го заби в гърба на хазайката. Не се ли страхуваш от нас? Викам, надявам се, че няма да ми забиеш ножа, но па и да ми забиеш ножа, какво? Все някоя ще си заминеме от тая земя. А, няма да ти забие ножа. Разбирате ли, тия хора имат нужда от утешение, от насърчение, а ние ги отбягваме. За отидеме при ония, които скачат, танцуват, пляскат и превръщат църквата в дискотека. Блажени скърбящите, защото те ще се утешат. Блажени, кои? Гладни. А брат Данчо ми се обажда от Швеция, тук в Швеция се проповядва. Ако някой е беден и е гладен, той е прокълнат. Бог го е проклял. А Исус казва, блажени гладните. А те казват, че са прокълнати. И кого да вярваме? На Исус ли да вярваме или на тия модерни проповедни? На Исус ще вярвам. На Исус. Сега една книга Димчо намери от Улф Екман дома и той говори против Дева Мария. Ама той е написал тая книга и е пръснал по целия свят. И след това е отишъл отишъл е при папата да иска прошка от папата. Ама това дето го е посеял. Трябва да се покая. Отиваме на конференция в Люлин. На всеки стол пише Ели Исус, Ели Мария. Ели Исус, Ели Богородица. Ели Исус, негова конференция беше. И Господ ще му прости. Обаче, аз си спомням брат Георги Тодоров, когато той почина, сега пише в интернет, че е починал от инфаркт, но лекарът, който е дал смъртния акт, твърди, че този инфаркт може много лесно да бъде провокиран и предизвикан от едно отравяне и сърцето гърми. И може да се го ликвидира. Но аз чух глас една нощ. Небето посрещна Георги Тодоров с арфи. Той е в небето и е посрещнат с арфи. И той разказваше един случай. Един брат, не един, ами няколко брата са го предавали там. Заведах ви къде им брат в едно село,
и му показах в един плевник от сламата такива пакети с Библи. На другия ден ме арестуваха милиционерите, качиха ме на джипката и ме закараха в плевник. И ми показаха Библи. Е, кой ме е предал според вас? И това мил брат. И така един мил брат говорил против него хули. Той е такъв, той е Георги Тодоров, за къв се мисли, той е такъв, той е такъв. Обаче се разболел много тежко. И той отишъл при него да се моли за него и за изцерението. И той казал, брат Георги, абе, моля те да ми простиш, бе. Аз изговорих много думи против. Ще ти проста, бе, брате, ще ти проста, бе, лесна работа. Само че, вика, искам да разпориш, вика, тая възглавница и да изкараш перушиното от нея, из прозореца. И той разпори, вика, и като дойде един ветър и като духна перушината и целия град. И му казвам, брате, аз ти проста, ама ти трябва да идеш да събереш перушината, вика. Е как? Еми ти си разнесал тия клевети против мен и целия град. Аз ти прощавам. А това дето си го разнесал, то къде отива? То къде отива? Затова, нека внимаваме, нека и аз да внимавам какво говоря, защото се старая, нали, старая се да говорим истината и сме ревностни. Но понекога от голямата ревност за съответната деноминация се раждат мразещи християни. Ревността за православието поражда мразещи православни християни. Ревността за 50-ното движение поражда мразещи 50-ни християни. Те мразят православните, защото не са като те, защото не говорят на езици. Еми, не говорят, апостол Павел казва, всички ли говорят, не всички говорят. Ели за баптистите. О, ти си ходил при баптистите. И какво като съм ходил при баптистите? Но аз съм ходил при адвентистите, ходил съм при методистите. Ето тук е конгрешанската църква, при конгрешани. Има ли други? Божия църква. Навсекъде, където съм ходил, съм търсил мои брати и сестри. Имам приятели по всичките тия деноминации, имам приятели. Приятели! А какви трябва да бъдем? Врагове, защото не сме от нашите. Не сме от нашите. И по всичките тия деноминации има хора, които аз съм видял с очите си и съм ги попипал и съм ги поздравил, които Бог ги изцери от неизлечими болести. В баптистската църква, в методистската църква, 50-ната, в Божия църква, православни християни, няколко, бяха изцерени от рак. Нали са идолопоклонници, защо Бог ги изцеря? А тия, които ги осъждат и ги презират, не ги изцеря. Защо? Защото не ги обичат, защото в тях не е духа на Христос. В тях е духа на фанатизъма, да ме пази Господ от този дух на фанатизъм, че ние сме по-прави от другите. Че ние сме най-правите. Това е лъжа. Лъжа, пълна лъжа. Апостол Йоан каза, ако кажем, че нямаме грях, истината не е в нас. А не само това, но и правиме го лъжец. Защото Бог каза, всички са грешиха. Извършиха гнусни дела. Не са достойни да се прославят. Извършиха гнусни дела, всички, с изключение на един. Само ти, Господи, си праведен. Това е истина. И затова не се гносете от тия, които са бедни. Не се гносете от тия, които са болни. Не се гносете от тия, които имат нужда от утешение. Не бягайте от тия, които са отхвърли. Защото там ни чака Господ Исус. Повтарям този случай, никога няма да го забравя. Извикаха ни да се молим за една жена в Красна Поляна. Не можеше да говори,
не чуваше и не виждаше. Ние си помолихме с Количев и докато тя седеше на едно столче и се молихме от очите и поток от сълзи, непрестанно плачеше. Не ни чуваше какво говори. Нали? Но нещо усещаше. И от този ден в мен дойде голяма радост. По цел ден съм пълен с радост. Радост, тичам, скачам, радвам се и си въобразявам нещо. Мисля си, сега Господ ще направи някое велико чудо и ще ме зарадва нещо. Голема работа ще направи да ме зарадва сигурно. Затова го предчувствам тая радост предварително. И питам, Господи, защо е тая радост в мене? Защо си ми претил тая толкова голема радост? И той ми отговори директно. Защото бе глух, сляп и ням и ти ме посети. Затова. Затова си радост. Бе глух, ням и сляп и ти ме посети. А тия проповедници казват, тая жена е прокълната. Тая жена, глухата, намата е прокълната, а Исус е при нея. А Исус е там. Тоя сиромах е прокълнат, а Исус е при него. Блаженни сиромасите, защото ще се насити. Блаженни гладните, защото ще се насити. Блаженни скърбящите, защото ще се развесели. Блаженни сте, ако сте такива. Блаженни. Така, сега ще се молиме, тук има една само бележка, аз ви казах, че съм си загубил този списък, но го намерих. Отново ще ги прочетем и ще се молиме за здраве, сила, защита и възможност за посещение на църквата Христова, на Лили Петрова, на Галя Шевченко, на Емилия Тихова, на Павлинка и на Тодор Стругара. И така ще се молим за тия хора. Ако някой има да прослави Бога в момент, има още една бележка. Моля ви, сменете часа в събота да е от 14 часа. Зима идва, 5 часа вече ще е тъмно. Има възрастни хора. Благодаря ви. Съгласни ли сте? Не. Да. Христо, не. Я, колко са съгласни? За 2 часа. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, болшинство 13, болшинство. И Димчо 14. Добре. Аз бех за 3 часа, да ви кажа откровено, защото ми е малко нагорно, 2 часа, но... Стават повече часовете, така. А? За тебе стават повече часовете. Е, не, нищо, няма значение. Значи, от следващата събота сме 2 часа. Брат Петър да каже, това не е професионално събрание. Кое? Бог не обича да се сменят това уир. Бог не обича да сменяват часовете, защото той в 3 часа ще дойде, а ние от 2 до 3 тук ще си говорим. Господ знае. Добре, колко остава другата събота? От 2, защото така иска народа. Брат Петре, не е ли по-добре да се помолиш къщи и да кажеш резултата другия път? Е, да, това, което каза брат Христо, е най-доброто. Да се помолиме Господ да каже. Това не е професионално събрание, да забравете ме, се молиме на мразите, но ви го казвам директно. Така е. А може и днеска да се помолим? Може. Обаче не може да караме Господ да ни говори, когато ние искаме. Да. Брат Петре, абе, аз сега... Казвай. Говориме за страданията, тая глава за страданията. Всички минаваме през страданията. Обаче ти спомена една дума изпитание. Е, тук пише, че са минали през много сериозни изпитания. Ама интересно е, че на друго место пише, когато минавате през изпитание, се радвайте, а те не са могли да се радват. Това ми беше интересно. Когато минаваме през изпитания, апостол Яков казва, блажен он е човек,
който издържа изпитня. Защото като бъде одобрен, ще получи венеца на славата. Но ако бъде одобрен, ако не бъде одобрен, тогава какво става? Ами тогава трябва да минава на поправителен изпит. И ще дойде друго изпитание. Защото Бог иска да ни изпита. Тоест дявола ни изисква. Дай ми го тоя. Исус каза на Петър: Симоне, Симоне, Сатана ви изисква. Изисква. Сатана има достъп до престола на Бога. И каза: я ми го дай тоя, Симон, да го изпитам аз, дето много се перчи. Я ми го дай тоя Петър, дето много говори. Я ми го дай тоя Димчо да го видя и него. Я го дай тоя Христо да го види и той. Къде е тръгнал? И ако Господ допусне, без Неговата помощ сме катастрофирани. Не може да издържим. Без Негова помощ. Затова идва ли изпитание? Господи, милост! Господи, без Тебе пропадам! За мен изпитанието беше разправите с държавна сигурност. Отровите, един път отрове, втори, трети път отрове. И аз си казвам, писано е, ще изпият нещо смъртоносно и то няма да им навреди. Няма да им навреди. Писано е. Ама, трима души едва ти ми казват. Брат Петре, Святият Дух ми казва, че ти ще загинеш от автомобилна катастрофа, също като Бранко. Една сестра, съпруга на един професор, ми каза: брат Петре, отец Николай има откровение за тебе, че те очакват страшни страдания и е видял страшна катастрофа. Целият си бил изпотрошен. И аз отговорих: сестро, страшните страдания ги изживя Господ Исус Христос на кръста, аз да не минавам оттам. Страшните страдания не са за мен. Аз не съм, кой знае, аз не съм сега втория Месия да минавам през такива страшни изпитания. Знаете ли какво стана с тия хора? Тя се прибира вкъщи, минава през прага на къщата си, пада и умира от инфаркт. Този, който ми каза, че ще умра от катастрофа, отива командировка в Либия и от Либия го докараха умрял. За съжаление, наскоро и отец Николай той почина. Аз не знам дали Бог им е казал тия откровения или друг им ги е казал. Но явно са имали откровения, че и между другото, срещу мене са подготвени автомобилни катастрофи, инсценирани. Едната пред входа, едната на Константин Величков и Симеон Нъгъл. Щеха да се ударат в стълба. Убийците, аз бех скрил зад един черен беше стълба, вечерта не се вижда, тъй като го светиха, стълба! Се развикаха отвътре, той колата се наклони и те продължиха по Самуил ли беше тази улица там. И после в доктор Лонг имаше едни братя от Нигерия, аз не знам откъде са научили, и като ми видеха в доктор Лонг, брат Петре, какво братя? Стълба! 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 И тия хора си отидаха, това беха християни. Не знам, Господ, минаваме през тези изпитания, но те са славни. Ако бех се огънал, ако бех се разписал и бех заминал за Англия да уча богословие, щех да се върна и щех да стана председател на 50-тия съюз. Нека ме чуят 50-тите пастори, защото ти от държавна сигурност са много изпълнители. Един пастир от Конгрешанската църква замина за Англия, завърши богословие, Барнаса, стана председател на 50-тия съюз. Те не се е церемон.
Замина за Англия, завърши богословие и стана председател на 50-ти съюз. На мен беше предложено това нещо. Не е верно, че са ми слагали пистолет тук, нито на тех са им слагали пистолет и са им казали, ако не разпишеш. Не е верно. Просто са се, не са издържали изпитанието. Не са го издържали. Защото идваш тук, че си гледаш кефа, два пъти в седмицата или три пъти, по 2-3 часа, взимаш една заплата на заместник министър, заплатите им са били много добри. Иван Заров казва, че заплатите на 50-те пастири са били много добри. Много добри. И си живее живот. А после? Има едно после. А после? Което е за винаги. Съблазнили са се заради парите. И тия хора, като заминах и станаха пастири и председатели, сънувах един сън, че в Долно Камарци, шосето за Бургас е прорезано с една голяма пропаст, както тая е такова нещо. И като застанах на брега, или на ръба на пропаста на брега и погледнах надолу, на 10 метра надолу, две гради толкова големи, така напред и върху тях една тълпа. И върху тая тълпа се разхождат и проповядват двамата пастири. А от другата страна на пропаста един ангел около 3 метра грамаден ги гледа. Обърна се към мене, погледна ме и каза, посочи ги и каза, а те си мислят, че намериха дебелата сянка. А те си мислят, че са намерили дебелата сянка. Нека ме чуят тия, дето са ходили в Англия, завършили са богословие и след това са намерили дебелата сянка, защото и те продължават да говорят, да пишат по интернет против тия братия, дето са се съблазнили. Цветков, главен специалист в Комитета по вероизповеданията, каза, само двама пастири не са се съгласили да разпишат. И това са Димитър Куличев и Христо Куличев. Тия инати вика, за инатиха са и не искат да разпишат. Не са инати. Те си издържаха изпита. Те си издържаха изпита. Минаха през изпитание. Какво беше изпитанието, че не искат да разпишат? Затвора. Какво е изпитанието за мен? Опит да ме ликвидират. Заплаха 7 години затвор. Но Господ не допусна. Той, дето ме плаше, майор Николов, той отиде в затвор. Той отиде в затвор. И то по същия параграф. Дейност против държавата. Дейност против държавата. И така минаваме през изпитание. Ще бъдем изпитани. И днес минаваме през изпитание. Изпитанията са това. Парите, славата, секса, изневярата. А, една, какво му викате, една авантюра. Една авантюра. Аз имах една квартирантка на времето, студентка, и аз на село живеех тогава, се занимавах с... И бех дал апартамента под найем, идвах от време на време. И тя почна да пее там нещо, и вика, днес ще направя един сладкиш. И имам един много важен гост. И Таланика и си ходи и прави сладкиша, и мен ми идват тия думи. И казвам, тя е християнка, майка е християнка, от такива християни. Беха от Божия църква. Сестро, с този сладкиш започва твоята авантюра. Ти какво знаеш? Нищо не знам. Чао. Нищо не знам. И после се оказа, че той сладкиш е започнал авантюрата. Та айде насам, та айде, та айде. Та нейните роднини се събраха там да ме кандардисват. Слеп си, такова хубаво момиче, с висше образование, беземи се ожени за нея. Вика, марш от тук, махайте се. Махайте се. И веднага след тази история тя се ожени. Един другар от Държавна сигурност. Тя била подготвена. И така, това е.
славата, богатствата, парите, парите, сексуалните истории, изневярата. Една авантюра. Една авантюра може да те прати в ада. Има ли тук между нас някоя жена да се казва Параскева? Параскева има ли? Сестра Петка Майя. Няма. Петка отговаря на Параскева, доколкото знам. Кой? Да, едно и също. Петка. Едно и също. Петка отговаря Петка. На Параскева. Е, не, не. Така е по... Е, е Петка е Параскева. А, Параскева. На гръцки е Петка. На гръцки е Петка. Параскева е на гръцки. На гръцки, а на български е Петка. Петка. Е, може би това беше на... Дали беше Петковден? Петковден. А сестра Параскева на Булина Ливада до сестра Мариола, е Ева, която е Ева, нали до Мариола, сестра Мариола и до нея беше сестра Ева. Тя е сестра Параскева. Ама аз и Ева не я знам коя е. До сестра Мариола се беше. А, до Мариола. Параскева на Славичка. Славичка, да. Тя е Параскева. Ами добре, има ли някой да прослави Бога? Никой ли не иска да прослави Бога? Да каже, благодаря ти Господи, бек болен и ето сега съм жив и здрав. Има две прославяния. Да. Едното е, брат Мирослав е минал през едно изпитание. Абе той ме търси, обаче аз бехме на молитва там с един човек и той звъни по скайпа, ама не мога да си прекъсвам молитва. После говорих с Марито ли говорих, той пак звъни и после го забравих. За съжаление, забравих го и си седих чак на село, като отидах, трябваше му се обада по телефона. Какво изпитане? Два дни се обажда, някакви изследвания са му правили на кръвта и високо съдържание, освен другите параметри, които са от отровите и си ги знаем, че така се, как да кажа, влушават кръвните показатели, но едно предпоследно изследване му показва високо съдържание на кали, което обикновено организма като каквото и да прави, се загубва калия, а в случая му дава някаква индикация високо съдържание там с примерно с 20-30% повече от горната граница. Да. И той се байка, какво да правя, аз се обаждах тук на едната болница, на другата болница и те ми викат, ма ти ще умреш така, трябва. И аз не можах да му дам някакъв категоричен съвет, викам пак си направи изследване на друго място, да не е на същото. На друго място и той, ами аз къде да ходя сега, трябва да еди какво си. Ще се помолим, викам. Разбира се, че трябва да се помолим, но... И на следващия ден пак се обажда, вика, така, не му се ще никъде да ходи и пак ми викам, стани, ходи, направете едно изследване. След 2 часа се обажда, каза един доктор, който бил към едната от близките болници, дошъл, взел му проба, и я занесли пробата до болницата, след което от болницата се обажда, че показателя не е, в смисъл, в нормални граници. Да. И той вече се сеща тогава да се обади обратно и да ми каже, еми една радостна новина, ми викам, те радостните новини чакат нас да се обърнем към Господ и да му се доверим. Само това можах да му кажа, но беше малко по-бодър от това, което опитва да се храни. Да, пак се е насърчил. Да, опитва да се храни така малко по-разумно, защото явно си има желание да си хапва различни неща, които си е свикнал и си ги харесва. Трудно му е да яде растителна храна. И викам, гладен съм. И аз му казвам, радвай се, доскоро не можеш да се храниш. Радвай се, че си гладен, хапвай по-умерено, по-здържано. Така. И говорим си за това, че може да бъде излекуван от Господа, ама и той трябва да направи някакви усилия. Сестра от Ботевград, дали е дошла някоя? Добре.
От Ботев град. Павлина ли? Моля? Павлина ли? Не знам. Сестра Ирина се обади по телефона и каза, че не може да дойде. Обаче има болки по ставите, по мускулите, да се помолим за нея. Да Господа я защити, ако е някаква мастинка и каквото и да бъде, да я защити. Разговорът беше, че сестрата от Ботевград, не знам коя е, не ми каза име, искала да прослави Бога, че е излекувана, за която сме се молили. Молили сме и Бог е изцерил. Да. Това е второто. Слава на Бога. Благодарим на Господа. Айде ми да се изправим и да се молим. Братка, само да кажа, че малката бойка се облади, тя пие антибиотици още и може да се молим за нея. Да се молим за малката бойка, минава през грип. Ту нормално, нормална температура, като висока. Господи, идваме при Тебе, Исусе, защото при Тебе има думи на вечен живот. Амин. Ти донесе живот в изобилие. Или идваме при Теб и в Твоите думи има дух и истина, има дух и живот. И затова четеме Твоето Слово и във всяко Божие Слово, дадено на пророците, записано от пророците, от евангелистите и апостолите, има живот вечен. Помогни ни това Слово да пребъдва в нас и ние да пребъдваме в Словото Ти. И Твоето обещание е, че каквото и да поискаме от Отца, ще ни бъде. И затова идваме, Отче Святи, при Тебе, в името на Твоя единороден Син, и Те молиме в Неговото име да погледнеш милостиво към всички присъстващи на това събрание и да ни простиш всеки грах, неправда и беззаконие и престъпление, които сме извършили с думи, мисли, дела, волно, съзнателно, несъзнателно. Дори тия грехове, за които ние не знаеме, че сме ги извършили, и тях ни прости, Господи. Молиме Те да погледнеш на нас през кръвта на Исус и да ни помилваш и да ни благословиш. Изпрати Святия Дух на това събрание. Дойди, Душе Святи, с Твоя огън. Мини сега от глава на глава, от сърце на сърце. И нека Твоето присъствие да мини от темето на главите ни до петите и пръстите на краката ни и да изгори всяко демонично присъствие. Всяко демонично влияние. Всяка болест. Всяка настинка, всякакъв вирус, да напуснат телата ни, да напуснат домовете ни, да напуснат църквите ни. И тоя коронавирус, Господи, пропади от църквите в България. Молим Те, опази чадата Си. Изцерявай и премахвай главоболия. Изцерявай синузити, кашлици. Изцерявай бели и черни дробове. Изцерявай възпаление на панкреас и на стомас и на черва. Изцерявай жлъчки. Изцерявай бели и черни дробове. Изцерявай бъбреци, изцерявай генитали. Изцерявай простати. Изцерявай кости и стави. Молиме Те за тази жена от Ботевград, която има проблеми с ставите и костите. И цария, Господи. И царява и разширени вени. И царява и артерии. Господи, запушени артерии и други. И царява и нервни. Моля Те, тия нерви, които имат разкъсана оплетка, възстанови ги, Душе Святи. Господи Исусе, Ти царяваш всяка болест и всяка немощ, Ти си универсален лекар. Ето ние всички, които присъстваме тук, сме приели мирния договор на грешника с Небесното Царство. И според Твоето обещание, Отче Святи и правени, ония, които от сърце го приемат, ще бъдат изцерени от всяка болест и от всяка немощ, от рака. И затова
ние те молиме да ни простиш, приели сме тоя мирен договор. И те молиме да ни цариш според Твоето обещание. Молиме Ти също да цариш Калинка съвършено. Амин. Дъщеря и Славяна и майка и Славка да бъдат здрави. Съвършено и царение на сестрата и зете на сестра Виолета от Благоевград. Съвършено и царение молим и за Степка и всички уния болни или които са по карантина от коронавирус, между които е и министър председателя Бойко Борисов. Съвършено ги цари. Молим Те за Желязка от Варна. Има болки в колената и цари колената й. И цари децата на дъщеря и Поля, двете дечица, на които им предстои операция на сухожилията. Молим Те за сестра Северина за съвършено и царение. А брат Георги и сина им Калоян. Здраве и царение. Милост за брат Димчо и сестра Гергана. Пълно очистване и освобождаване от всяко проклятие, клетва, заклинания и царени от всяка болест и от всяка немощ на брат Димчо, да бъде съвършено здрав и царен. Сестра Красимиро от Левски Гъл, молим Те за Пепи и майка му Магдалена. Молим Те за Тани и синовете и Стоян и Даниел. Молим Те за Даниел от Варненско, за съвършено и царение. Мило за Гергин, Господи, благодарим Те за подобрението, но Те молим за пълно и царение на гръбначния стол. Молим Те за сестра Цветанка и цари кости и ставите й. Молим Те за сестра Розалия и Красимира и Кристина. Освободи Кристина от този демон, който я измъчва, Господи. Милост за сестра Елия и сирищите видната жлеза и благослови Антонио и двамата са без работа. Господи, помогни да си намерят подходяща работа. Опази детенцито им Теодор. Милост за сестра Имела. Милост за 12 годишният Никола, церебрална пареза, Господи, смили се на това дете. Благослови майка му Мадлена, баща му Николай и сестра му Десислава, целият този дом ги очисти от свети, и ако има върху този дом клетви, заклинания, магиосничества, разруши ги, понеже е писано за теб, че ти ще съсипеш делата на дявола. Моля Те за Цецка Дойнова и за нейната снаха, за пълно и царени. Моля Те за Антоанет да промисли за живота му, за бъдещето му, за здравето му. И цари го, Господи. И цари Иво и Васил, и цари Васил от болките в ставите и мускулите. Моля Те за Мариана, незряща и роднините й. За Теодора, незряща и баща и майка й. Господи, бъди с тия незрящи сестри. Милост за Милена от паника така в Казанлък. Освободи от тая паника така. Милост за Цветелина и Валентина и цари краката на Валентина. Милост за Боремира, за Кристиян и Светозар. Милост за Сенка, майката на Боремира, за съвършено и царение. Милост за Петрана, Петя от Асеновград, изкривен гръбнак и цари пердетата й. И ако има други между нас пердета, разкъсай ги и премахни ги, Господи. Милост за Искра Тонева и за Мариана Марийка Райкова, тия лекарки, които имат нужда от благословение, благослови на Марийка Райкова синовете. Единия беше в Африка, там, в не помня в коя такава страна с арабско население,
дали се е прибрал, не знам, молям те да ги опазиш. Благослови Пламен, Нева, дъщерите му, детовете му, внуците му. Милост за Йоанна, 38 годишна, с бучки и на двете гърди. Стопи ти я бучки, Господи. Милост за Недялко от Италия и цари го съвършено. Милост, Господи, на майката и съпругата на наш брат в Господа, които са болни от коронавирус. И цари ги и помилвай ги. Сине Давидов, смили се. За роднините на Тодор от Испания, който си е преминал от бронхопневмония. Милост за Десислава от Червен бряг. Докарай майка й до покаяние. Промени отношенията на Георги Аспарух към тази жена да се опомни. Милост за Олена от Долно Изверо, аз вярвам, че тя е вече и царена и е здрава, но я пази, Господи, да не я грабнат на тия химиотерапии и да я отровят. Молим ти за Емилия, за дом, деца и внуци. Молим ти за Радостина, за дом, деца и внуци. Молим ти за Кънчо, майка му и брат му. Молим ти за Мартин и майка му. Болна. А, майка му е починала. Господи, молим ти сега за Мартин и сестра му. Помилвай ги и благослови ги. Те наистина сега се изфърли. Той е богохулник от дома си. Малко късничко закъсняха. Молим те за сестра Йоанна, за работата й и за сина й Кирил, пази ги. Молим ти за брат Георги, Теменушка, Павел, Ралица и Петя. Ралица е под карантина. И я те молиме да доведеш Петя до пълно и искрено покаяние да повярва и да познае истина. Молим ти за Елка и внучката и 2 години и половина. Ето тя има чувството, че някой ме е настроил срещу нея и аз те моля да й дадеш мир в душата й и да я освободиш от тия настроения против това някой, против който и да е. Молим ти за сестра Маргарита. Милост за Мадлена. За изцеление на кръста й и на стъпалата й. Молим ти за Райна от Дупница, отрязана гърда има, Господи, и тя е дала нейното свидетелство, минала е през много страдания. Молим ти за Валентина, за брат Тодор съпругай, за Рафаил, големия син, и за малкия Мануел, който е болен от диабет. Развържи го, освободи го от диабета. Милост за Жулиета от депресия. Освободи я от депресията. Милост за Динко и семейството му в Стара Загора, които са изцерени от коронавирус, да няма никакви последствия за съпругата му, за дъщеря им, за зет им, за сина им, да няма никакво поражение. Господи, смили се за брат Милчо и семейството му в Германия. Смили се за брат Валерий и Юра, тримата им синове, снаха им и внука им в Германия. Смили се за сестра Мария. Благодарим ти за изцерението. Пази я, да не я подмамят нашите лекари и да я сложат на химиотерапия. Благодарим ти за изцерението й. На панкреаса благодарим ти, молим ти
и сестра Антония, която също е на химиотерапия рак. Молим ти за Юлиан, брат Юлиан от Благоевград. Помогни му да си намери работа според твоята воля. Молим ти за Стоян Бошнаков, който е повярвал, като е прочел мирния договор, и брат му Димитър и съпругата на Димитър Бошнакови, за здраве, благословение и царение на дома. И благослови ги, помилвай ги и над грешниците. Амин. Изцерени, разпустени с Твоя мир. Доротея, Явор, там братка и... Милост за Явор и семейството. Да. Те са под карантина. Да, няма никакво усложнение, но да бъдат изцерени за слава Божия. И сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, Отче святи и правени, и като се молим и да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството, и силата, и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети, и Дева Мария, и стана човек, и бе разпнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанието, и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Твоя, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме, равно Света и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. За дрехите. Господи, издигам тези дрехи и те моля, освети ги, Господи. Освети людите, които ще ги приемат. Ние сме свидетели на изцерени хора от рак с молитви върху дрехи. Свидетели сме за изцерението и възкресението на детето на Бонка в утробата й, като се молихме на една такава дрешка. И вярваме,
че дрехите се придружават със святия от Святия Дух. И затова те молим, души святи, в името на Исус, освети тези дрехи и придружавай ги. И когато бъдат поставени върху телата, изпълни желанието на болните. И цари ги, благослови ги и помилвай ги. Амин. Казвай, брат Христо. Първо, уважаеми сестри, моля да ми простите, че така малко рядко реагирах и да не ме мразите, като изказах едно мнение, което не съответства на ваше. Защото действително тук не е просто събрание, молитвено събрание. И тук има, знаете кой присъства невидим, има и служител, той няма да се възгорде, трябва да се съобразяваме с тези неща. Вашето желание беше изпълнено с промяна на часовете, той се дръпна времето. Толкова. Аз предлагам без на това. Когато каза, прости Господи, молиш се за прости греховете и призова кръвта на Исус, просто е сега в момента идва отгоре нещо, то притръпти. Обаче, да го кажа ли да не го кажа? Когато се може за коронавирус, тика спомена коронавирус, да. Не ми дойде думата мор. Дойде ми думата мор, тя е би мор. Да. Това Господе. Еми, Господа ни опази от мор. Амин. Едно и също. Аз това казвам, това. Знаете, нали, много пъти съм го казвал, ще очиста земята, това е извъртено и нечестиво поколение. Кое е това поколение? Извратеното е, което върши извратен секс. Нечестиво кое? Което лъже, маже, върши безобразие, краде. Това е нечестиво поколение. Пазете се от греха и се не бойте. Пазете се от греха и не се бойте от коронавирус. Когато се молеше за брат Антония, сестра Илия, така ми се припомни този стих. Първо търсете Неговото царство и Неговата правда и всичко останало ще ви се прибави. Вижте сега, те са оплашени от този коронавирус. Вие знаете, че това детенце 8 години го чакаха. Да. Вие знаете, че лекарите беха казали 0% забременяване. Но тя забременя, роди си това детенце, да е живо и здраво Теодор. И те сега заради това дете ги е страх да излезат. Страх е да отидат на църква. Страх е от майка му на Антонио, че тя па от църква на църква обикала и викаше ни донесе някой вирус. Ама страха не е от Бога. А има един страх от Бога да се страхуваме да не грешим. Но тая паника, страх, че ще умрем и ми като умрем отиваме при Бога. Ма не се бойте, бе хора. Нали, ще идеме при Бога, ако умрем. Ама няма да умрем. Не се бойте, ако ние ще живеем, защото Исус не е дошъл да ни донесе коронавирус. Той дойде да ни донесе живот. И то живот в изобилие. В изобилие. Обаче Господ предупреждава, че ако този народ не се покая, ще бъде изтребен. Земята ще бъде очистена от. И какво става сега? Забраняват дискотеките. Какво правят на дискотеките? Вилнеят. Отивам по комшиите, нещо ме извикаха, 12, без 15. А викам, къде е тръгнала сега дъщерята? Ме вика, отива на дискотека. Каква дискотека бе сега, 12? А вика, ти не знаеш. А какво бе? Ма то дискотеките почват тик от 12. От 12 до 5 часа сутринта. Отивам на работа, едни момчета млади, 5 часа, първа смена съм на работа, 5 часа на спирката. Къде сте тръгнали, бе, момчета? На училище? А, по училище, бе. Идваме, вика, от дискотека. Ма каква дискотека, бе, сега е сутринта, бе. Ма ти не знаеш, вика, бе. Това свърна с 5:30. Затвориха ли? Ми затварят ги. Аз съм сигурен, че това е Божията воля. Да се затворят тия дискотеки. Да не вилнеят това. Ама какви са тия неукрепнали деца, 8-ми, 9-ти клас, неукрепнали там да вилнеят по дискотеките. Ама тия първодители, дето ги пускат. Ами какво да ги правим? Всички отиват. Ма викам, ти ще спиш ти спокойно, дъщеря ти сега отиват цяла нощ там. Еми тя е с ученички и с приятели.
И затова вярвам, че Бог го допуска, за да има тия ограничения, само нощните заведения. Сега им разрешават на тия нощни заведения, нали? Така разбрах, де. Днеска слушах новин. Не могат без нощни заведения. Това, което ти го каза, че си за затварянето, това е дадено от Бога на един американски обикновен християнин, бивш побойник и бивш пролюбодец. Ще затворят театъра, ще затворят стадионите, ще затворят, защото вие пренебрегнахте мене и сега ще ги затворя. Това му е дадено от Бога. Аз си спомням преди младеж, ученик бе. И младежкия театър ни заведаха от училище. Да гледаме някаква пиеса, забравил съм. И след пиесата има разглеждане на пиесата. И съм запомнил. Стана един офицер и казвам, това, което вие говорихте на сцената, абсолютно съм сигурен, че всички ученици ще го забравят. Но ще запомнят как си запалихте цигарата, как штракнахте това запалката. Абе, защо всички артисти трябва да пушите там на театър? Бе? Какъв пример давате? Като ги подбра този офицер, викам Ево. Това беше по време на комунизъм. Ама само това не. Дунав мост е гледан. Чисто гола изтъпаниха там, на Дунав мост. И режисьора казва, че еми това е реалността, какво толкова да я видят гола. И някой се обади и каза ми, съвлечи жена си, гола я пусни и вика по булевард Руски да я видят, това е действителността. Абе как мога да говориш такива гносоти, бе? Има неща, които трябва да се покрият, има неща, които да се разголи истината. Така ли да се разголи истината, да тръгнем голи по улицата, като какъв беше това? Еретик Лазар на времето. Некъв Лазар еретик българин и тръгнал гол по улиците и по него и хората тръгнали голи. И какво дойде? Наказание. Турско робство. За една сестра Иоанна, но не нашата. Не тази, да. Има рак, не рак. Бучки на гърдите. Ебе, неясно обаче ми се каза индианска колиба. Индианска, те са едни такива конусни, индианските, тия, не индианците по Америка, едни да. Конусните, Вигвам. В сумрак. Вигвам. Такива шатри. Прилича на пирамида, на конус пирамида. Еми има някакво друго залитане по разни други учени. И последно, да, когато няколко пъти спомена химиотерапия за тази, за този, тази. И няколко сестри има, които Господ ги е изцерил. Да ги опази от химиотерапия. Амин, амин. Също и Мирослав. И да го опази от отровите на химиотерапия. Аз сега, моля ви си за тая Мария, нали, ако е тук, нейни роднини, не говорете, защото тия хора, ние сме свидетели, според мен те са директно са убийци. Митра я убиха. Професора казва, аз знам. Имаше разсейки по цялото тяло. Тумор в главата. Ни тумора, ни разсейките. Ще я караме да я видят във Варна на Конгреса на онкологите. Но я служили на химиотерапията, за да отида там и да кажа, ние ми я изцерихме. И по време на химиотерапията те умира. Мой колега, брат Георги го познава. Ходихме с него, село Громче. Беше кожа и кости. Димчо си помниш. Нали, с извинение, една седмица не беше се изхождал. По никакъв начин. Молихме се Богу и цари. Напълне. Абе, тичаше и се радваше и там ядаха, пиха, бирали, пиха нещо сам тия трактористите да му изорат 3 декара градина с хубава къща, 4 стаи. За 10 000 лева зема, ние бехме свидетели. И по едно време отиваме от тях, ами аз ще хода на химиотерапия. И Димчо му каза, абе ще те уморят бе, не отива на тази химиотерапия. Сина му вика, вие добре го насърчихте баща ми, вика. Вие добре го, ходиш ли, хода, ядеш ли, ям, пиеш ли, пия. Имаш ли проблем някакъв, нямам. Къде си тръгнал на тази химиотерапия? Не, не, не. Докторите казаха, че може да има някоя клетка
останала от ракова клетка, за да може да я унищожиме. Доверието, доверието. И има доверие на лекар. И сина го вика. Ама вие вика, съдим, че нищо не разбирате от Google. От Google. Аз вика в Google, видях химиотерапията, голема работа. Абе, момче, мани тоя Google. Абе, това не е верно, бе. Не е верно, бе. Не, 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 не. И ние си отидахме. И след два дни сина му те обажда по телефона. Чичо Петре, баща ви почина. Какво, бе? Еми, изслужили на химиотерапията, възпаление, сърцето, гръбнало и край. На сила е. Какво да кажа? Какво да кажа? Да кажа, трябва да говорим истина. Това е истина. И когато ги говоря на тия, на Мирослав, т.е. знам ги тия случаи. Еми. Ти ги знаеш, ама аз ти казвам, бягайте, спасявайте се. И за това, моля се за Мария. Аз съм сигурен, че Бог е изцелил от рак на панкреаса. Но сега, лекарите тук в България казват, че има рак на панкреас. Тя отиде в чужбина и там лекарите казват, няма го рака, изчезнал. Останало е само възпаление. Сестро, не отивай на химиотерапия. Послушай тия лекари в чужбина. Послушай, възпалението ще махне. Другата сестра от рак, не отивай, Господ те е изцерил. Ядеш, пие, добре си. Това е, вика, как го казват лекарите? Ремисия. Това е, вика, ремисия. Те не са изцерения, а имат ремисия. Ремисия. Еми, викам, не отивайте в тази, стойте си в тази ремисия 5-10-20 години. Моята племеничка стоят 3-4 години в ремисия. Брат Димитър 3-6 години, нали, помните го на Болина Львяда, дойде и вика, дойдоха брат Петър и един брат, помолиха се, запали се огън в корено това, рака изчезна. Сега 36 години минаха от тогава. Добре, казвам. Исках да кажа, че няколко пъти го споменя и при всички случаи виждах един самолет, стар самолет, едноплощник с един мотор, на земята седи, върти се мотора, перката се върти, обаче той стои там долу. Какво означава? Знаете ли какво означава това самолет? И церените от рак, ако отидат на химиотерапия, ще се качат на самолета и ще отлетат. Така че и тия хора, които Бог е изцерил, самолета ги чака. И ако отидат на химиотерапия, но за съжаление, брат Христо каза, че самолета е какъв. Тъмен, не черен, а не е черен, ама тъмен. Не е хубаво. Казай, брат Панчо, и ние се молиме за божествено изцеление. Извинявай, че изключвам за калия. Нали, на мен ми липсва калия и затова кардиологът казва, че оттам имам проблеми с високо кръв. И изобщо с кръв. Да. Защото като бех отровен от тая отрова, аз сънувах сън да пия княжевска вода, която е най-близка до тази... Дистилирана. И липсва калий, и липсва другите елементи. Княжевската вода е най-близка. И аз започнах да пия княжевска вода. Но от тази княжевска вода наистина се очисти организъма, но пък няма калий, изчезна калий. И затова трябва да се пие различна вода. Ту такава, ту друга, нали? Ту няма нищо лошо. Ако знаете, ако той знае, например, да пие княжевска, понеже му е много калия, няма да има калий в княжевска. Не е много. Не е много. Той е изследвал, че не е много. Да. Не е много. Освен това, пък има и такива лекарства, нали, които допълнително в тия костилките на Кайсията, нали, казват, че имало леко племя в Азия, които с тия костилки пазаруват и лекуват всички болести. Аз това не го вярвам, защото ако е верно, трябва да затвориме
болниците и да готваме само кайци, нали? Но в кайците, и особено в ядките, има големо количество кали. Така че той може да си купува такива. Те се продават кайци и такива ядки от кайци, директно се продават, да си купува в Германия, сигурно ги има. Щом България ги има и там ги има. И да си хапа по-малко. Ама то пък е обратно. Да не сега гияте. В момента всичко е наред. Всичко е наред, бе. Карай, Падре. В началото на молитвата брат Петър се моли за Бог да управлява събранието и виждам един диригент. За Йоана. Значи виждаме, седи в една обикновена лодка, обаче и обикновените лодки могат да бъдат с мотор и се движи така доста бързо. По един водоем отстрани има големи високи дървета. Какво означава това, дървета? Направи дома си църква. Трябва да имате часове на молитва, да имате навик. Навик да го караш, айде, Кириле, да се помоли. Това трябва да стане всички домове на християните. Да. Преди да си легнем, да се помоли. Сядаме да обядваме. Благослови храната ни. Но... Нали? Евангелските християни повечето се молят. Но на 100 000 евангелисти може би има един, който след като се нахари, нахрани, пак се моли и казва: благодаря ти, че ни нахрани с земята си блага. Немат навик, след като се наедат да благодарят. Наедат се и стават, яйде, чао. А трябва да благодарим и като станеме от храната, благодарим ти, Господи, че ни нахрани с земята си блага. Благодарим ти, че ни напои. Благодарим ти, благодарим ти, благодарим. Не пропускай да не споменеш в царството си. Да. Добре. И още нещо за нея, просто ми се дава, защото тя ми сподели за един голям проблем, който държавата създава. И по това въпрос просто бих я посъветвал, така ми се дава, не аз, не аз. Само на нея и кажи. На нея и кажи. Ще и кажа, да, после ще и кажа. Но по принцип, ако държавата не се грижи за вас, трябва да направите нещо така, че просто вие сами да се погрижите за себе си. За себе си. Това е. По някакъв начин Бог да ви посочи как да го направите. За Динчо, чувам тия две, три думи. Пей на Господа. Това чувам. За Христина и за Розалия. Виждам колесен трактор да стои. Колесният трактор е с вериги. Да. И така седи. Обикновено се върши. Колесният е с колелета, бе. Да. Или е колесен, или е верижен. Или е с вериги, или е верижен. Да. Колесният, вика, е с вериги. Моли се за... Ти се моли за Антуанет. Бог да промисли за живота му. И това е... Мога да го приема и като моя мисъл, но той и от Бога. Бог е промислил, но дали Антуанет е промислил? Еми, Бог е промислил, ако Бог е промислил и Антуанет ще промисли. Да мога промисли. Така за дрехите. Значи първо виждам, чувам тържествена музика. А второто е, че виждам новородено дете. Значи 9. Това значи, че тия, които копнеят за дете, могат да се надяват, че ще има такова. Но от тия дрехи може да означава, че се молите за някой човек да повярва. Да. И ще повярва. Да. Те се новороди. Се роди. Да, може и това да е. Се новороди, нали аз съм го говорил това много пъти, новородените християни искат веднага да започнат да вършат чудеса, знамения, да... А то не може. Едно бебе, като се роди, трябва грижи за него. И това е, което църквата не полага грижи за новородените деца. За новородените християни. Да. Новородени край.
Нито свещениците, нито пастирите не се занимават с това. Но тия, които са около вас, трябва да се грижат. Новороденото дете трябва да се храни редовно с духовна храна. Да се чисти, да се облича новородения човек, който около вас, като се новороди, грижете се за него. И аз знам, че веднага новородените искат да стават, нали, служители. И представете си едно новородено бебе, управлява самолет или управлява... Това става, само че в анимационните филми. Иначе не може да управлява едно бебе, да управлява самолет или автомобил. Трябва да се утвърди във вярата, да се укрепи във вярата, ще мине през изпитание, ще мине през тия инструкторите и тогава ще му дадат свидетелство. Продължавай. Нали? Ето има свидетелство да управлява самолет или да управляваш автомобил. Казвай, пане. Исках да спомена, понеже ти, нали, във вторник каза, че има много грешки в тия книги на брат Димитър Количев. Тази издателката е писала Бог с малка буква и още куп други грешки. Така че ги оставете тия книги, върнете ги. Не са добри. Ама те са казали да ги раздават. Брат Количев е казал да ги раздават. И който е вземал... Да ги поправи. Вики, тук ли си? Да. По колко трябва да... 50 стотинки книжка. А? 2 лева. 50 стотинки. 50 стотинки. 50 стотинки за всяка книга, която сте вземали. Сега, вижте какво, наистина, аз прегледах половината, една от книжките. Бог е с малка буква, Исус е с малка буква, но Юда Искариотски е с голема буква. Той Юда Искариотски трябва да бъде голем. Но след това пише той. Юда Искариотски, запетая, той с голема буква. Какво означава това? Че тия редактори там са под такъв дух. Но иначе това, което е писано, е истина. Това е истина. И това нещо може да се даде по селата там на някои хора, да се обърнат към Бога и да повярват без тия букви, големи и малки, но... Когато попадне във ръцете на един образован човек, той ще каже, о, това е писано от атеисти, щом Бог е с малка буква. Нали? Така, нали, знаете, че така го пишехме на времето. Атеистите пишеха Бог с малка буква, а Сатана с голяма. Да. Не е чудно. Има ли още? Искам да благодаря на Бога, пак по повод на моите шефове, защото се погрижиха за определени нужди и проблеми. И вчера не съм вярвал никога, че това ще се случи, обаче се случи. Говориме по телефона по служебни въпроси и от устата ми излязаха думите Бог да те благослови. И тя ми каза и теб да те благослови. Това не съм вярвал никога, че ще се случи, ама е факт. Трябва да уважаваме шефове. Нали? Трябва да ги почитаме и да ги слушаме и да ги уважаваме. Брат Петро, кажи, сестра. Последно в събота от колко часа? Абе, нали ще се моли? Разбрахме се 2 часа. Брат Христо каза да се моля и събота идваме в 2 и ако Господ каже от 4, идваме от 4. Значи 2 часа. А от другата събота има Господна трапеза, нали? Е, от 2 часа, ама брат Христо ще дойде, а брат Количев ще дойде сигурно в 3. А, извинявай, кажи. Кажи. Давай, давай. Ела тук отпред. Ами, благодаря, първо искам, нали, да благодаря на Бога и на него вида, така че правиш нещата в това, докато бях чужбина. Така подреди всичко, че на много хора не се вярваха неща, които станаха всъщност. И за толкова кратко време, нали, не беше възможно да се случат. Да му благодаря за всичко, че през това време ме опази там, имах много случки, премеждия, неща, но благодаря му за това, че беше с мен, неговата милост също така. И сега набързо ще кажа видението, за да не отнема много време на хората. А пък и за мен имах видение за това, че
трябва да съм послушен, нали, като се молихте за мен, явно, да съм послушен достатъчно. Зависи към кого? Еми, силно към Господа. Или, много да, зависи може, към кого си послушен. Помисли да, това. Може това да е така. В началото на молитвата, като на първата молитва, като се молихме за България, имаше нещо като едно, Бог, нали, да запази България от природни бедствия. Да. Сякаш някъде в центъра на София, така над сградите, едно цвете така изникна, бяло цвете. Нали, листята и после цветето. Не знам на какво се дължи. За окултистите, нали, които се занимават с магиосничества, една дамаджана, голяма такава, плетена, която явно сякаш ми се казва, че вътре има ракия. Не знам какво е. Това за кои? За окултистите. За окултистите, да. Се опиват в своите си магии. Да, за коронавируса за България, едно от тия иконките, които са жълтите с усмивка, където е интернет. Емотикона. Емотикона, да. Жълтата с усмивка, не знам, нали, какво е това. За сестра Елия, като се молихте. На Антонио, да. Нещо като билка, която е така сложена, нещо като простор и е съхнала до толкова билката, че сякаш повече не може да се ползва. Нали? Все едно е минал срока на годност на билка. Билка ли? Да, не, нещо като билка такова лице. За другата сестра Антония, сякаш някакъв уред такъв алуминиев, това, нали, някакви бучки, образования, сякаш иска през тях да минат ли някакво изследване, което един вид е недоверие, в смисъл по-скоро иска лекарите ли да изцерят, чака изцерение от докторите, а не от Бога ли, не знам, нещо такова. Антони. Антони. Да, за Антони. Тя е минала, каквото е минала, сега е да се възстановява. Уред ли? Уред някакъв виждаш? Някакъв уред. Не, за Антония беше, да, някаква ружа такава. Ружа? Да, ружа като цвете, но сякаш не е напълно така изправена, има нужда от вода, са купили нещо. Така, и всъщност, е още много бяха, не си изпомням, за дрехите, за дрехите, миналия път, нали, беше много интересно за мен като видение, че нали, някаква капка кръв пада върху дрехите и се съсирва. Да. Такова нещо бях, нали, слушал, че ако капка отрова от змия попадне в кръв, тя съсира. Да, съсира. И първо, нали, първата капка, която падна върху дрехите, се съсири, но втората капка така ги обагри алено, нали, червено станаха и се разтвори в тях самите дрехи. За сега молитвата за дрехите сякаш като магнит, дрехите привличат като някакво помазание от молитвата, дрехите го привличат като магнит. Слава на Бога. За Цветелина... Помазанието е вярата. За на брат ми, жена от Цветелина, като кесен, който не е излюпен, всъщност не е панал от кората, такъв на бодлички още. И застанал между нещо и като непослушание се казва. Еми, има нещо непослушание, трябва да ги кажете. Има си. Да, за ветеринарния доктор, който е, то е интересно, защото той е свързан с кучетата. Сякаш, да, за Явор, а някаква команда куче, което изпълнява команда така на задни крака и предните лапички и сякаш се усмихва много странно такова, може би, от мене. Една друга сестра имаше, която пак беше с... Рак, не си спомня или нещо такова, имаше от тия котлите. Нали, един котел е долу на земята, но ти знаеш кой е котел, да. И други хора. Другия котел беше както е това, където се слага. Да, кобилицата, един беше там, другия на земята, някакси, не знам, то няма и баланс. Как да се направи? Трябва да вземе. Единия котел е за нея, жива вода, и другия котел е за да занесе на мъжа си или на сестра си или на брат си, трябва да занесеме и да носиме живата вода. Да носиме вода на жадни. Но ако има жадни, защото ако нема жадни и да им носиш, те не искат да пият.
Друго, това е. Трябва да записвам. Бог да те благослови. Забравих нещо да кажа. Просто преди 2-3 дни ми дойде като просветление, че маските увеличават имунитета и ще ви кажа защо. Като носите маската, вие изхвърляте микроби навънк. Те се залепват по маската, обаче понеже носите по-дълго време, те могат да влязат отново в досег с организма. И това увеличава имунитета. Не си прави такива изводи. Така че... Не си прави такива изводи. Може, но аз ви казвам какво ми се дава. Значи издухваме ги маските, това микробите и после ги готваме отново. А някой искаше да е по маски? Искаха да... Ами... Трябва да се покоряваме на властите. Моето мнение е друго. Наистина маската събира микробите тук. Обаче, ако не носиш маска, твоите микроби могат да отидат на 2 метра и да заразят някой. И това, който си го заразил, Господ ще ти дърси сметка в съдния ден, защо си го заразил, като си можел да му помогнеш и да го опазиш. И затова се слагат тия маски, а тия, дето не искат да слагат маски, те искат да се опазат, нали? Само те да са живи, а че ще заразат някой, това означава, че не ги интересува. Обаче Бог го интересува. Бог го интересува. И затова трябва да слагаме маските не за себе си, а за други. Да не ги заразяваме. А това, че си готнеме микробите, ако ние сме заразени, те си вътре в нас. Панчо, ако мисли, че може да ги издуха из устата микроби... Не, нищо не казвам. Професорът казва, че в човешкото тяло има 2 грама ли веха и половина. Или 2 грама микроби. Повече. И вируси. И като се създаде такова добри условия, те почва да се развиват. Господи, благодариме ти, че ни опази до този момент. Отново те молиме, опази България от катастрофални земетресения. Опази България от мор. Опази България от пожари, от наводнения, от градушки и от всички бедствия. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с чадата ви, с църквата му на това място и на всяко място в този град и в цяла България и в целия свят и във всеки християнски дом. От сега и до века. Амин. До нови срещи.